Искате етикетите да издържат и след 20 пранета? Вижте как да го направите. Първо изберете мястото на дрехата, където ще поставите етикета. Ако го залепяте отвътре, а отвън има щампа или принт, сложете хартия за печене между двете страни, за да не залепнат една за друга. Загрейте ютията на 160-170 градуса без пара. Сложете хартия за печене върху етикета и притиснете с ютията за 10-15 секунди. Важно! Не местете и не гладете, а само притиснете, за да не развалите етикета. Изчакайте да изстине и внимателно махнете защитното фолио. Ако видите, че не е залепнало добре, просто сложете отново хартията и притиснете още веднъж. За по-добро фиксиране, след отлепване на фолиото, може да сложите отново хартията и да притиснете за още 3-4 секунди. И ето, етикетът е готов, здраво закрепен и готов за носене. Ако и вие все още нямате от персонализираните етикети за дрехи, за ясла или детска градина, то тогава побързайте да поръчате от personaliziraj.bg.